Темата с доктор София Ангелова, която е председател на Националната асоциация за профилактика на белодробни болести. Добро утро, добре дошла. Ще говорим и за последствията от грипа. Казват, че той е прехвърлил пика си през тази седмица, но вероятно доста хора се борят с усложнения в момента. Но преди това, изслушахте всички разговори в студиото. Кажете, колко е сериозен този проблем с така наречените микрофинни прахови частици. Най-вероятно не се наричат така, но за да ги обясня. Лукс ли е наистина да дишаме чист въздух? Или напоследък малко повече се вглеждаме в това, което дишаме? Защото иначе експертите казват, че като цяло тенденцията е към изчистване на въздуха. С азот, с яра нямаме проблеми вече. Мира, когато се готвих за вашето предаване, така в съзнанието ми изникна онова време, в което си отглеждах аз моите дечица. Времето, когато работеше Кремиковци, времето, когато вървяха едни много тежки самосвали, които правеха невероятна прах и тя е част от тези фини прахови частици. Питам се дали тогава, аз не си спомням, някой да ни е съветвал какво да правиме. Но на една експертна среща в общината чух госпожа Нона Караджова, бивш министър на екологията и на околната среда, която каза, от 50 години насам, много силно бях впечатлена, последните две години София е най-чиста. Затова си задавам въпрос, дали тогава са измервани стойностите. Просто не е говорено на тема замърсен въздух. Сега обаче искам да обърна внимание върху тези прахови частици. Тия по-малките, които се оказват, че не се изследват и по-малко атмосферата се имитират с 30 микрона големина частиците. Те са с различни размери, форма и големина. Под 10 микрона, това са фините частици, така, които замерват. Но от 10 до 2,5 микрона са едрите частици. Тези частици ние можем, както казаха в репортажа, можем да ги изкашляме. Затова защото нашата дихателна система има едно невероятно приспособление. Един ресничест епител с много реснички са клетките. Върху тях е слузестата материя и тогава, когато вдишаме тези едри, груби частици, те полепват върху слузта, движейки се ресничките съответно, изхвърля това към устната кухина и ние го изкашляме. Тук обаче ми позволи да отворя една скоба, че ние, унесени в фините прахови частици, забравяме колко е вреден тютюна. Затова, защото се оказва, че при пушачите и пасивните пушачи, това са хората, които ежедневно са подложени на тютюневия дим, в който е доказано, че има 8400 токсични вещества, тютюна парализира ресничките. И тогава, представете ли си, при пушачите, при хората, които по принцип ежедневно се опушват, тези токсични вещества попадат и вирусите, и бактериите, включително като асансьор в долната част на дихателните пътища. И тогава се мъчим с кашлица или тези хора се мъчат с кашлица да изчистят едрите частици, но и те могат да попаднат надолу. Ние говорим за частици от 10 до 2,5 микрона. Добре, искам да ви попитам като специалист. Фините частици от 2,5 до 1 микрон са тези, които на практика вероятно се замерват, това, което чувам в репортажа. Но има едни ултрафинни частици. Те са от един под един микрон. Ултрафинните частици са тези, които когато вдишаме и което най-вероятно не се улавят при замерванията, те попадат в кръвообращението. И те могат да достигнат до мозъка, могат да достигнат до сърцето. И затова казваме, че пациентите със сърдечно-съдови заболявания също влошават своето състояние по време на това повишение на концентрацията на фини прахови частици. Но нещо важно. Тези ултрафинни частици, които се отделят от пригорение на дизеловото гориво, например, те са начин за определяне на прясната замърсеност, защото те съществуват в средата часове. След което аглутинират в фини прахови частици 2,5. Следователно,
Това какво мерят, ще кажат специалистите, но повечето ние се сблъскваме с 2,5. 2,5 са тези, които могат да проникнат в дихателната система. По-големия проблем. И съответно могат да влошат състоянието на хронично болните пациенти. Това са пациентите с астма, пациентите с хронично обструктивна белодробна болест. И ние това виждаме в нашите кабинети. Но въпреки всичко, аз не искам да създаваме паника сред хората. В никакъв случай. Искам само по този повод да съобщи едно изследване в Италия. Може би съм го цитирала, когато водихме битката за тютюна. Два гаража, то е публикувано в Табакоконтрол 2004 година. Два гаража. В единия гараж е автомобил, който върви, не върви, ами който работи на празен ход. Това също е много опасно и това е съвет, който бих отправила към хората. Никога не позволявайте автомобила ви да работи на празен ход, защото емисиите са много токсични. Изключително токсични. В другия гараж, един пушач, който пуши 3 цигари една след друга. След което правят замерване на токсичните вещества. Какво се оказва за твърдите частици, които влизат в последствие, когато диспензират в атмосферата, образуват фините прахови частици, се оказва, че в гаража с тютюна е 10 пъти повече като концентрация от гаража, от гаража с автомобил. От друга страна, концентрацията на токсичните газове, въглероден монооксид, серен диоксид, в гаража с тютюна, в сравнен с външната среда, е 15 пъти по-голяма концентрацията. В гаража с автомобила е 2 пъти по-голяма концентрацията. Затова аз не искам да създаваме паника на хората. Трябва да ги съветваме. В тези моменти жената във Видин каза, не винаги са високи концентрациите. Естествено, сега е периода на горенето. Твърдото горене е източник на тежки емисии за дихателната система. Не е нормално нивата да са по-високи. Чудете обаче, през последните дни, когато и въздуха бяха отчетени така пикови замърсявания във въздуха, когато беше и пика на грипа, много повече пациенти ли имате? Има ли връзка между двете неща? Заради мръсния въздух ставаме ли по-уязвими на всякакви вируси, грипове и така нататък? Определено. Да, определено нашите кабинети са пълни. Белодробните клиники също са пълни с пациенти. Влошени хронично болни пациенти. Ние имаме и така научно проследяване в Дружеството по белодробни болести по този въпрос и установявам, че наистина броя на хоспитализираните влошени пациенти с ХОП и астма се увеличава. Но тук има едно препокриване с грипа. Това, което ме впечатлява, наистина се увеличи и нашия работен ден, защото няма как да не помагаме на хората, когато имат нужда от помощ. Но забелязвам нещо, неправилно поведение в лечението на грипа. И аз искам да използвам вашия ефир, да се обърна към всички хора. Трябва да правим разлика между една респираторна инфекция и един грип. Значи тогава, когато температурата е висока, тогава, когато се появат болки по мускулите, по ставите, тогава, когато те дразни дори светлината или има тежко главоболие, това е клиниката на грип. Първата задача е и да знаят хората, че трябва да започнат антивирусен медикамент. Няма много. Те са 2-3 от един от миналото останал. Веднага трябва да се вземе антивирусен. Какво установявам, Мира, в моята практика? Пристигат пациенти с клиника на грип преди седмица или 10 дни. Първото нещо, което поемат, може би се и презастраховат, е антибиотик. Да, обаче те не решават проблема с грипния вирус. Напротив, грипния вирус трябва да знаят хората, че за часове, попадайки в дихателната лигавица, т.е. ние го инхалираме, той има две шипчета. Две шипчета, които са гликопротеинни, невраминидаза и хемаглутинин, които позволяват на вируса да се прикрепи към лигавицата на клетката, към клетката. Другия помага да влезе в клетката, бързо да се размножи и за часове да се разпространи по целия организъм. Ако ние дадем антивирусен препарат веднага в първите часове, тогава тези шипчета няма да ще бъдат
парализирани, блокирани и няма да позволят на вируса да влезе в организма. Но хора обаче си казват, тя да си взема един антибиотик за по-сигурно. Голяма грешка. Или пък има лекари, чувала съм, които казват, антибиотика е полезен, защото той предотвратява последствията, да. Допълнителните последствия след грипа. Да, Мира, но в първите часове на грипа, ако дадем антибиотик, ние ще потиснем още повече имунната система. А в случай организма има нужда от по-силна система. Затова казваме пазене на легло, приемане на много течности, защото сега преди два дни при мен беше пациентка, тя е успяла да се добере до кабинета ми. Но колабира, защо? Затова защото тя приема от първия ден антибиотик. В резултат на действието на антибиотика, не само върху имунитета, но действието на антибиотика води до едно много тежко разстройство. Жената естествено се ексикира три дни в разстройство от него. Да, търси помощ, но вече при мен тя беше с доста изразена тежка обструкция. Така че безкрайно благодаря на колегите от Бърза помощ, които реагираха много бързо. Аз реанимирах доколкото беше в моите възможности в кабинета ми и жената беше хоспитализирана. Така че не трябва да се лекува грипа още в първите дни с антибиотик. Специалиста преценява в последствие, ако има осложнение, да даде антибиотик. Добре, благодаря ви, доктор Ангелова. Надявам се, че сме били полезни. И аз. Вашата битка с тютюнопушенето от много години. Може би така и да завършим. Спрете цигарите. Това беше, мисля, че основното послание. Цигарите потискат имунитета. Да, доктор Ангелова. Локалния имунитет на белия дроб и затова той страда, когато въздуха е мръсен и дишаме мръсен.